Мюлдер. Центриране на Мюлдер. Това може да е нещо опасно. Не. Валентин Илиев и след това Райс боли. Лови топката, сега пък се изпуснаха нервите и... I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangsta, y'all. I'm a vibe on my side in the...